За изказване или за реплика? За реплика. За реплика. Благодаря, госпожо председателстващ. Уважаеми колеги, уважаеми господин Петров, за мен Вие не сте вникнал в идеята на законодателя, който е депозирал закона и днес разглеждаме. Вие имате тази идея, която по-скоро имат всички нормални български граждани. Но Вие казвате за съюз между мъж и жена в законопроекта на ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС. Става въпрос за фактически отношения между две лица. Според мен това могат да бъдат юридически лица, погледнато по този начин. Едно ЕООД с едно ООД могат да имат интимна връзка по този текст, който в момента ни предлагат за разглеждане в зала. Незнайно защо се смесва в момента и първо, и второ четене. Вие предлагате вече промяна за самия инициатор на законопроекта, вече с тотално нов текст. В него, господин Петров, коментирахте и 60-те дни. Аз ще Ви кажа защо иска да са 60 дни. Това е отличен опит. Защото вече вчера станаха 60 дни от тази коалиция и понеже те са жертва на домашно насилие в тази интимна връзка, вече могат да обосноват след 60 дни какво се случва. Човека, който ги такова с 200 излезна от залата, от другата страна го няма другия човек и предлагам да предложите Вие да бъдат повече от две лица, а не само две лица, защото две лица в момента се справят с едно лице. Благодаря Ви. Благодаря, госпожо председателстващ. Уважаеми колеги, уважаеми господин Петков, обръщам се към Вас, тъй като считам, че Вие се опитахте да черпите политически дивидент от трагедията на момичето от Стара Загора с Вашето присъствие и с присъствието на Калина Константинова на спонтанен протест, който беше в София. Според мен Вие го опорочихте. И аз искам да Ви попитам защо отидохте на този протест, господин Петков? Голяма част от хората, които са афектирани с това зверство, което не беше направено с момичето Дебора Михайлова от Стара Загора, протестират и срещу Вас. Те в момента са недоволни, защото Вие направихте най-грозното нещо, което е правено. Предадохте 650 хиляди българи. Господин Петков, защо не протестирахте за момичето, което е пострадало Даниил Александров? Ето го там в залата. Той е обвиняем за блудство с лице, навършило 14-годишна възраст. А Вие 2 месеца на него и на Бойко Борисов им пазите имунитетите. Тук се наложи да сменим главния прокурор, за да може те да си дадат доброволно имунитетите. Това е факт. Господин Александров е обвиняем за това, че е блудствал с лице, навършило 14-годишна възраст. Нито дума за това момиче. Защо не излязохте да защитите това момиче? Защо не излезете да защитите убитите хора, закланието момче, което изчезна, а използвате точно този случай, за да се появите на протестите и да изглеждате като добрия самарянин? Господин Петков, това, което правите, е изключително грозно. Вие ползвате човешката трагедия, за да се съхраните последните останали наивници, които вярват на ПП-ДБ. Те не са много. Аз изразих моето становище в Правна комисия, където Вас Ви нямаше. Вие обичате да ходите на Правна комисия, когато има някаква популистична цел, което е изключително грозно. Госпожа Йорданова беше там, тя представи законопроекта. И аз им казах категорично, че случаят с Дебора Михайлова не представлява домашно насилие по смисъл на Закона за домашно насилие и на дефиницията. Това си е престъпление по глава 2 от Наказателния кодекс. То трябва да се преследва по реда на Наказателния кодекс. Прозира едно изкушение във Вас да разширявате неимоверно кръга на лицата по Закона за защита от домашно насилие. И Вие в собствения си Фейсбук го пишете, господин Петков, че заради това сте приели този закон, за да защитите хора като Дебора Михайлова. Вие нищо не ги защитавате, защото тези хора трябва да се защитават по реда на НК от органите на държавна власт. Този случай доказва за пореден път с Дебора Михайлова, че този дуализъм в правната система, Вие се опитвате да направите едно престъпление в Гражданско-правен закон да го включите и да му търсите някаква защита, пречи на наказателното право, пречи на превенцията, пречи на преследването и ще Ви кажа защо. През 2023 г. 32-годишната Кристина Благоева, помните ли го това момиче, или тогава не бяхме протестирали за него, която беше убита от предишен свой интимен партньор, се оказа, че това момиче, господин Петков, е подало сигнал до една фондация, която е точно от този кръг фондации, които са истинските инициатори на Вашия законопроект. Вие не целите защита на жените или на хората, попаднали под домашно насилие, Вие прокарвате перверзните идеи на ЛГБТИ общността, които маскирате под желание за справяне с проблема. Карате жена си на площада, карате двете си дъщери, за да черпите единствено политически дивидент. Това момиче, господин Петков, е убито, нарязано
изхвърлено. Подали са сигнал за домашно насилие към тази организация, Анимус се нарича, която споменавахме и днес, и тя не е сезирала нито органите на полицията, нито органите на прокуратурата. Вярно е, не са предприели никакви действия и се стига до убийството на това момиче. Тези две жени, които споменавах, и двете са жертви на едно и също нещо. Те са жертви на проблемите в наказателното ни правораздаване, които са ясно засегнати в стратегията от 2020 до 2025 година, приета от кабинета Борисов 3. Ами в тази стратегия много ясно е упоменато какви са проблемите на наказателното правораздаване, свръхнаказуемост, свръхкриминализация, къде се крият тези проблеми – образование, семейство, общество. Имаме и данни за това, че увеличаването просто на наказанията в Наказателния кодекс има точно обратния елемент. То агресира още повече извършителите. И аз Ви моля, господин Петков, излезте и обяснете като вносител на този законопроект най-просто дефиницията интимна връзка между две лица. Защо са две лица? Те могат да бъдат от един и същи пол. Юридически лица, политически партии. Какво имате предвид по тази глупост, която сте написали, защото никой не разбра? Благодаря Ви. Имате думата, господин Митев. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Василев! Във Вашето изказване имаше много противоречия, но аз ще обърна внимание само на едно. Вие казахте, че господин Петков ходи на протести, които са популистки, и обичал да ходи на събития, които са популистки, като Правна комисия, където се дискутира този въпрос, но той не бил там. Това абсолютно не отговаря на Вашата теза. И Вие като големия юрист, за който се представяте, може би нещо толкова елементарно трябваше да обърнете внимание, но аз изобщо не се очудвам на това, господин Василев, защото Вие не само, че сте, Вашата дума е толкова несъществена, безсмислена и безстойностна, че Вие сте човека, който е длъжен в държавата да доказва думите си с записи. Разбирате ли колко, като става въпрос за човек, на когото думите му нямат никаква стойност, на такъв съвършен предател като Вас, който не знам дали дори семейството Ви вярва, господин Василев. Сигурно Вие си записвате разговорите и с майка си, с баща си, с семейството си, защото те толкова много не вярват на думите Ви, че са длъжни да слушат записите, за да им повярват. И като говорите за предателство, Вие сте еманацията на предателството изобщо в българския парламент, изобщо в българския политически живот. Вие сте най-големият предател тук, в тази зала. Така че не знам кой би Ви повярвал на Вас, кой би застанал до Вас, като знае, че в момента, в който Вие няма да получите поста, за който сте дошли всъщност в една организация, както искахте да станете министър на спорта, когато не Ви беше дадена тази позиция, защото Вие не сте годен за тази професия, Вие направихте най-ниския, най-долния и най-жалкия акт в това Народно събрание, което и е смисъла, който показва и Вашето празно столче там в края на залата. Надявам се то да се отдалечава все повече и да стигне там, където Ви е мястото, а то е вън от политиката. Благодаря, госпожо Председателстващ. Поред. Господин Ганев, връзката определено е интимна и жертвата на насилието определено са колегите от ППДБ. То е видимо. Те даже правят легалната дефиниция да отговаря за частния им случай, защото искат да го обективират законодателно, той да стане част от действащото право. Втората реплика. Аз дълго време говорих с Кирил Петков относно психическото състояние на господин Митев. Много пъти съм му казвал, че такива народни представители наистина са изключителна щета за една парламентарна група. Това нещо са го осъзнали естествено всички колеги в залата. И заради такива като господин Митев, за съжаление, ние трябва да вкараме и психотест в Народно събрание, за да видим дали може да го издържи. Той тест за интелигентност е видимо, че няма да издържи, но психотест трябва да се вкара. Господин Петков много пъти ми казваше, че той е част от семейството там, което е както и господин Лорер, и не може да вземе мерки, защото хора като господин Митев тотално са, изплискали легена. Той няма никаква идея за какво е в Народно събрание. Моля Ви. Той ме нарече няколко пъти с обидни реплики, госпожо Председателстващ. Вие не го спряхте, мен ми казвате за това, че съм правил тук алегории, метафори. Така че аз няма да отговарям на господин Митев, на него никой не иска да му отговаря в тази зала. Надявам се да дойдат изборите по-скоро, защото такива хора като него повече никога няма да се появят никъде. Той ще търси работа в Анимус най-вероятно или ще бъде личен консултант на господин Кирил Петков. По отношение на колегата от „Има такъв народ“, каквото и да обясняваме, за цялото общество е ясно, че тези тук са обладани от една
идеята за предателството и както и да ме наричат мене предател, каквото и да казват, аз показах на българското общество истинското лице на политическата класа и на една коалиция, която винаги се е представяла пред обществото като демократична, като коалиция, която е срещу господин Пеевски, а те си бият юмручета и си правят палчета в парламента, така че за предателството е ясно. Всички те са предатели, но за съжаление, господин Предов, вие сте на 4% бариера заради подобно предателство и се надявам в бъдеще да не го правите. Благодаря.